Поглеждам към слънцето. На върха съм. Питаш ме как стигнах до тук? Просто взех асансьора. Тук винаги има кой да те посрещне. Здрасти! Още от входа можеш да разбереш какво се случва на световните финансови пазари. Или можеш да видиш някой, който ги разбира. Или да си вземеш портокал. Не ми се яде. Яде ми се. Де ми се. Тук можеш да срещнеш всякакви колеги. Работещи на бързи обороти. Мислещи, търсещи, занимаващи се с сложни неща. Пишем приложения за трейдинг, с които да се търгува по всяко време на всякакви устройства. А добрата идея може да се появи от всякъде. Но някои неща остават конфиденциална информация. Знаем, че сме различни и сме добри в това. Растем. Защото имаме енергията да се обновяваме постоянно. Срещите ни протичат така. Или малко по-така. И светът се върти. Тренировките ни са тежки. Играем ефективно в 2-1-2. И денят минава. Но оставаме заедно. Питате ме как стигнах до тук. Успях, защото не бях сам по пътя. Това бяха най-интересните новини от тази седмица. Пожелаваме ви успешна търговия с платформата на TraderBG.